Уважаеми колеги, първо искам от мое име и от ваше име да благодаря на госпожа Киркова за приветствието и за пожеланията, отправени към нас, на всички организатори, които направиха възможно това наше събиране и честване на нашия предстоящ празник. Искам от мое име да пожелая на всички приятно прикарване на тържеството. Също така на предстоящите многогодишни и коледни празници и за следващата година само здраве на всички. Още веднъж искам да ви уверя, че сме особено щастливи да споделим днешния ден с вас и да допринесем за доброто ви настроение с изпълнение в кратка музикална програма, която ще представят хармалийските слави с ръководител Жеко Ангелов и талантливите момичета от балет Ритъм с ръководител Галя Станкова.